душа, друго ня. Всичко е тука и ся. Да слушам мнения ня. Неща в много комфорта капана. Отказвам да живея под катинар. Всеки нов ден тука е Божи дар. Себе си катера като планинар. Нашите животи са хвърлен зад. Усещам си кръвта да се надига. Растежа няма спред до какъв вида. Пил вилете не трябва вира. Катера масло пирамида. Чувствам като слънце искрата в мене. Няма да стоя в застой кът мебел. Толкова се вълнувам, целия съм в трепел. Около мен искам пейзажа да е цветен. Пориви в motion, не мога да бъда статичен. Не се приемах, вътре бях дисхармоничен. Таях си емоциите, бях самокритичен. Направих промени да счупя процесът цикличен. Муза не е задължителна с дисциплина, моя набираш инерция. Без компромис къде и с кого си споделям енергията. Селекция, ако сочиш с пръст, той е просто бърни го към тебе, брато. Интроспекция, както описваш света, се описваш какъв си отвътре. Проекция, освен душа, друго ня. Всичко е тука и ся. Да слушам мнения ня. Неща в много комфорта